Йоу, ето какво става тук. Така. Почваме записа, дами и господа. В момента да се чувам между, защото съм свикнал да играя с слушалки и да се чувам. Но ако не се чувам, може да гледате само записа от геймплей, ски играя с Петю. В момента направихме преди не миналата, по-миналата игра направихме, само че тази се издънихме и направо не баха майката. Друг въпрос. Той не знам колко ще говори. Петю, я кажи нещо да видим дали ще чуеш, бе. Кажи да видим дали ще чуеш нещо на камерата. Скажи нещо. Мазна главата ти е празна. Мерси. Чакаме да заради, чакаме. Съжалявам хора, че съм това от 2 седмици, просто мързаше ме да качвам. Мързаше ме да качвам видеа, през 2 седмици просто нямаше какво да кача. А Fortnite много знаете къде цъкам аз цъкам в момента с братовчетници към ранкет, играем и в момента знаете, че това не си е много важно за мен. А Петър се появява 30 секунди след като аз се появя, аз дойдох първи, айде бе. Хора, вече апгрейднах стъпа, вече имаме и монитори, и по-хубава мишка, и вентилатори, всичко. Вижте, този човек няма представа къде живее. Изчезвай, си тур! Изчезвай! Казай къде е дрофа на печал. Добре, да се качваме там, Айде, що не? Скачваме, се самоубием печал, Ето го Петър с този скин, който май беше с май от... Не, той беше безплатен, защото за да вземеш това ти трябва да дадеш 1000 бакс с още. Некви двама любофрени скачат при мене, Печо, моля те, късни първи! Нок, той човека беше тъп. Човека беше тъп на галош. Интересно. Чай такова само да направя нещо. Само заради... Това ще го направя само заради видеото. Това трябва да наведа малко си трябва да спре да има неща. Уха, как прескочихме. Видиш? Алелуя! Дай ми нещо хубаво! Петър там се бие.
Ами, защото си иди в лобито и ние сме по-опити. Какво искаш? Ще се хилна. Това е бота. Ти и твоите не мълиш. Скочил. Там се бият. Ти има там. Дето го. Удря, че ми даде... Като беше пълна дресня. Питате мене. Да. То сега всеки един тук е. Бота май. Не. Какво ги бием бе, човек, те просто ботове. Влака, шичи, влака. Бьется. О, фак! То ме изплаши. Не очаквах да падна върху дресня. Ама е. Тук се млачат ела. Кой ги би, бе? Те се му убиха. И луто остана за нас. Мерси, бе, да сте живи и здрави, бе. О, пече голямо оръжие. Ще се хилна. То влак само да вземе да се върне и босна. Ще го босна. Да. Чеза, бе. При мен се бият. Не, това не е. Ги чули сме грешно. При вас съм млата, тей! При вас самата няма да кеша. Още наливало оръжие и още наливало оръжие. Печо, карай, айде. Дава! Надей, ще го скърти. Ще го скъртиш ти. Скарме. Има още един. Когато паднаше. Когато се забори, тя не може да говори вече. Когато май падна. Да! Кой са, бе, буклук?
Мале, то ще ма да спами множество. Мале, как ще ма да спами? Бах я сейчас. Какво има тук? Има сам. Нищо интересно. Да, още една кола. Окей, аз съм в тази. Айде. Let's go! Караме си, Так. Бот, ти може да телепорт, така че за него няма проблеми. Влака! Ай, файн влака! Ай, там се бия, отиваме. Айде! Хора, сега гледайте как ще умреме, гледайте сега. Абе, аз се оттам бе, неща. Вече на едно е! Браво! Бах си ми куците. Бота моля дигне! Не. Безполезен бот! Не мога да дигне. Безполезен бот! Не мога да дигне. Чакай, имам още. Чакай. Те са имали две идеално. What the fuck, защо служи от бебе? Добре. Някой да има метки ми трябва нещо. Трябва ли метки ти нещо? Мамка. Чакай, тук може да има нещо. Само бели хилове. Аз ще се покълна късмет. Малко! Те педараси бяха много зле. За малко не мога. Да, ще бях на малко и буквално нямам педарас ма спами. Докато се кача ти да го убиеш, защото няма да ти помогна да го наспамим и буквално то в гръб ма удари с меч. Щастие. Сега няма да... Ама ние сме в зоната. Ай към другата. Към другата, ай. Трябва да намеря някакъв лайтики, чакай. За боса ще идем спокойно. 13 човека, какво малкото имаме 2-3 тима, срещу които трябва да се бием бат. Да! Кога ще снимаме, нали означава ти казах да кажеш дали се чуеш, бе? Мамо, тъпе всичко забравя. Какво ще излизаш къде, бе? Бечо, къде ще излизаш, къде ще излизаш някъде? Ай вече ще отида да бият бос, после ние сме виновни, че не се го взели, ай. Значи хора, сега ще ви кажа нещо, което ми се случи. Значи ще играем с Петю, втората игра. При мен има човек. Играта решава да ме изхвърли.
Играта решава ме изхвърли така, да ме изхвърли с себе си, да ме изхвърли. И Печо побеждава сам. Си викам, what the fuck? Бах ти ботовете. Ай, тръгваме. А, не, бият боса, шит! Ей, ей, ей! Какво става там, бе? Да, ако искам боса, че ще вземат боса, бе! Ай, бързо идвай! Оп! Ай, ще вземат боса! Не, взеха го, чит! Изчезвай! Единият дед! Ма съм на две! Аааа! Да дойдеш при мене! Бързо, Петя, мотор! Слез! Ама махни, че дъра и ще отиде! Ела тука! Да! Бързо при мен, бе! Петю, плиз, ще умра. Петю, ела! Петю, ще пукне, идвай, бе! Моля те, ела! Не мога, ела, ти, бе, бързо, бе! Затвори! Затвори! Изпълна се! Бързо! О! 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 Thanks. По-голямо е. Чакай малко, бърза е! Айде от тука. Къде са те, бе? Къде са тия, бе? А! А! Под нас! Ела тука, от кулата, ела тука. Ела от кулата ще ни пребият, бе. А, две сме, пак! Зад нас, идва! Щитнята е долу! А това е бота! Ей го истинския там! Айде! Записано на видео, бойс! Лоби! Мазна глад ти е празна, айде! Let's go, motherfucker! Let's go! Айде! Мали, скъртихме ги, бе! GG!
Добре хора, това ще типа, няма се ви е харесал, ако така дайте лайк, абонирайте за канала, днес се посетя още много яки и добри видеа в канала ми. Това беше от мен, това беше от Петю, Петю кай чао. Чао!